Айде, момче. Играй с Николай, играй спокойно. Давай, коце, добре, точно те. Давай, давай. Подсечка, давай, коце, подсечи го. Давай, много добре, момче. Давай, добре, добре. Дай. Назад, коце, давай. Давай. Давай, дръж сега. Дръж отгоре, коце. Дръж, моето момче, дръж. Браво. Натисни главата надолу, хубаво, внимавай да ни те обърне. Точно така. Тежи с цялата тежест. Играй спокойно, точно те. Пълно натисни краката. Дръж. Ставай горе, коце, спокойно, точно така. Играй си твоята игра. Давай, момче. Пази, краката пази. Давай, коце, давай, върти, върти. Давай, момче, давай, назаре. Браво, давай, минай отгоре. Дръж, натискай, мачкай, дръж. Дръж, коце. Дръж. Махни крака оттам, изкарай си крака. Дръж го, дръж го. Дръж го, коце, дръж го. И въди крака едновременно. Го ръцете стисни. Дръж го. Да не те вратни. Внимай да не те обърне, дръж. Тежи с тежестта. Точно така. Дръж, коце, дръж, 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 дръж. Още малко дръж. Ставай горе. Давай. Спокойно. Спокойно играй. Давай, браво, минай отгоре. Браво, момче. Дръж. Браво, момче. Дръж хубаво. Паса, Така, натисни го. Натисни го. Главата заби. Коце, дай крака към мене. Така, дай още крака към мене, другия крак, изтигли го. Точно те. Дръж, натисни с хубаво, с таза назаре се върни. Върни с таза назаре. Точно те, натисни хубаво долу, да не избяга. Махни си крака оттам. Излез с краката. Точно така. Дръж. Хубаво, навиди главата надолу, коце ще те обърне. Навиди главата. Дръж. Дръж, момче. Дръж. Браво, давай, още малко, имаш една минута. Концентрирай се. Концентрирай се. Давай, коце, прибери го, браво, давай, минавай отгоре, дръж. Излез от краката. Дръж, навиди главата надолу. Надолу. Дръж. Дръж, коце, дръж, дръж, дръж. Дръж, момче, излез от краката му. Дръж здраво. Излез от там, коце, краката му махни. Така, давай, дръж, навиди главата. Навиди главата надолу. Добре, момче, добре, ставай горе. Айде, коце, още малко. Айде, момче, още мъничко. Айде, момче, малко, давай, работи. Давай, върти. Айде, минай отгоре, браво, дръж. Дръж. Ще те слипни. Нимай да ни те завърти. Дръж сега. Дръж хубаво. Главата. Навиди надолу. Главата. Браво, коце, браво. Звяр. Дръж, махни крака оттам. Давай, точно те. Браво, момче. Браво. Yes.